повече от 40 майстори от цялата страна, Китай и Франция, изпълниха двора на етнографския музей в Пловдив, където от днес до неделя се провежда 15-то издание на седмицата на традиционните занаяти. Представени са такане на вертикален стан, изработка на плъсти, кене, везба, рисуване върху куприна и изписване на великденски яйца. Гостите ще могат да наблюдават демонстрации на дърворезбари, кушничари, ковачи, ножари, бижутери, кожари, свещари и гранчари. Всеки ден има различен фолклорен състав в обед, който представя своята програма. Днес на откриването е ансамбъл Тракия и така до петък. Събота и неделя са дни свободни. Да не забравим демонстрациите, които правят всеки от майсторите, работилничките за деца. Изобщо програмата е пъстра. Специален акцент на тази годишната седмица е занаятът бижутерство с различни материи и техники. Моите бижута са изработени от кожи и естествени камъни. Стремя се да изработвам само уникати, тъй като държа, който носи мои бижута, да може да го носи с самочувствието, че друг такъв няма. Основно работя с крави рок. Рок от крава, защото той дава цветове. По рога от крава може да се намерят на едно изделие по 3-4 цвята, нали? Просто това е ръчна работа на 100%. Значи аз, за разлика от някои колеги, не използвам копир апарати. Аз работя по стария начин. Не изправям материал, от дебел материал го изтънявам на шмиргел. Представени са и традиционни български накити от маниста. Това е бил най-скъпия подарък, който е получавала невестата, идвайки в новия си дом. Това е подаръка от свекъра и от свекървата, заедно с пафтите. Фокус в тази годишното издание на седмицата на занаятите е 100 годишнината от рождението на Стоена Кръстанова, заслужил майстор на народните художествени занаяти. В тази връзка гости от Франция са представители на група за старинна бродерия Бути. Майстори от Китай ще демонстрират 3 местни занаятчийски школи. Изрязване и гравиране на хартия, специфичен тип бродерия в стил шу и изработване на хвърчила от хартия.